лошо, кога попаднеш под закона на царете, тираните всевластни и на боговете. На седми в петък, като в кошмар, закон сух обявил във Йолк един луцар, че алкохолът е страшна мощ. Древните гърци го почитат ден и нощ. Лошо, почувства се Язон, той беше махмурия, но бе юнак и винопиец като ние. А верите му крещяха в глас, Кастор и Полукс, майче липсвах само аз. Решиха тайно, но със замах, Херакъл трезвеникът също беше с тях. За да не крещят жените, аргонавтите решиха златото руно далеч от Йолк. Амфори 1000 пълни в трюмовете наредиха мачните. Мачните окичиха смезе, смезе, смезе. Дълго сърговълните ветровете си играха и амфорите пълни силно намаляха. Настъпи криза, но като знак спасителен от боговете свет на бряг. Облечен с кожа, тракийски вожд покани ги на ден рожден за цяла нощ. Дълго за траките научни спорове горяха, дали пилсеи или пък скриптяни бяха. Но сигурни сме ни в едно, че там се ражда само готино вино. Забравен беше и Окидон, овенът златен трансформира се в слон. Тракия навред се слави с най-оригинални нрави, виното се пие чистото, без буклук. Розово, червено, бяло, в чашите се е наляло с мелодичен, специфичен звук. Бълбук, бълбук, бълбук. Хюстън, вода не пие се, в нея плуват жаби, употребяват я магарета и крави. Грозданката в миг те прави цар, докато имаш още в чашата си цяр. Доказано е, че при това от нея сутрин никак не боли глава. В Хюстън отседнаха за малко банда аргонавти. Те бяха готини момчета, кръчмонавти, и до сега се събират пак. А сред тях съм най-голям юнак пияч. Налей, момчета, че утре знам, ще изкопаем ние златен великан. Нека да лъптят за злато, кариера и заплати, алкохол не вкусват нито грам, нито грам. Но в нашите палати трезвеника ще си пати и ще се пробие той от срам, от срам, от срам. Ние сме на всеки километър черно фередже.